Здравейте, драги зрители! Днес ще снимаме трети епизод на играта Governor of the Poker 2. И да стартираме! Както можете да виждате, в момента се намираме в Fort Stockton. И ако се чуете откъде имам 740 000 или 7... То май с милион чета, ама както и да е, тези пари незнайно как от някъде дойдоха, незнайно как, като я стартирах с нощи отново, когато бих този чапа, и като я стартирах наново играта и ми ги показа тези пари незнайно как. Ще кажеш, че съм ги спечелил от нещо, което дори не знам от какво е. Но в момента се намираме в Fort Stockton и искам да си взема тази втората звездичка, защото ще ми трябва. Така че, нека да се опитаме и да видим какво ще става нататък. Yes. Welcome to the saloon of Fort Stockton. Big blind is $8. Много бързо вече. Абе, ако забелязахте играта, ще кажеш, че сама вече си сменя всичко, застана някаква си по-бърза. Дори още не мога да свикна. Имам пари, нека си залагаме така. Айде малко да ги излъжим, защото наистина става бавно. Fold. Оле, ле, мамо. Стана, каква стана? The gentleman calls. Дано само този да няма чиф, защото... All in with $320. Айде. These are real skills. Да, знаех си, че този има чиф, затова заложи всичките си пари. И аз останах с 178. И като лошо начало това беше. Драги зрители, ако се чудите защо говоря така малко странно, това е поради студа, в който се намирам в момента, защото в стаята ми е поне, да не казвам, поне има някакви минусеви температури навънка и просто ми е еднакво студено. И май се разболявам, което хич не е добре. The gentleman wins $148. Добре, защо скоростта е толкова бърза, не мога да разбера. Ехе, полеко бе. Fold. The flop. Чек! Аз не бих ти дал да кажеш чек, ама айде. The gentleman calls. Стига де. Turn. I'm the winner. Добре, майко му стара, как винаги трябва някой да ме бие или някакси да ме... The big blind is raised to $12. I fold. Кой ще отказва? Кой бе? Ти ли бе? Не те знам кой си, но... The gentleman calls. The madam calls. Аре, да изпече някакво слънце, бе! Умрях от студ. Какво, докъде бях мислили, аз така и не разбрах. The madam calls. Аз винаги нямам чифт. Fold. Turn. I check. Дали ще мога да я изложите? Fold. Успях, бе.
The gentleman wins $248. Dollars. Бах, той раздава на карти, бате. Race. I fold. I fold. I fold. The gentleman calls. Я момент само искам да видя тук опциите за този. Да, покер спит. Какво? Тук, какво става с тази игра? Та игра ще кажеш, че... А, те поне поразбирам нещо. I fold. Та игра ще кажеш, че сама вече... The gentleman calls. Избира какво да се прави. Flop. I raise you. О, мамо, то си има еднакъв чифт. Сигурен съм. Що му дава толкова много? Fold. The gentleman calls. Ай, то си има чифт. Сигурен съм, че то си има чифт. Player checks. Ще бъде предпазлив. Че. Айде, ще бъда предпазлив сега. Не съм много сигурен той какво има, защото... Look out for me. Знаех, че това ще направя някаква глупост. Ще има чифт. Айде да видим сега. Те поне по-бавно се разбира какво ста. Аз тук гледам някакво раздаване на... Гледам някакво раздаване на картите ста... Като Sonic Heroes направо. The gentleman calls. I fold. Аз съм наред, да. The gentleman calls. Паче тия са упорития и... The gentleman calls. Не се отказа толкова лесно, а? Джесика. Джесика се отказа, айде. Ти без той някакво да губиш. Тей, че... The river. Аз съм... Ами... Чек. Player checks. Няма. Да, знаеш. Hey, I'm doing pretty well. Ове, стига бе, човек. Как може да не си взема звездата? Поне в този епизод. Не ми пука, ако трябва епизода, ще го направя едночасов. Но ще си взема звездата. I fold. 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 Raise. The gentleman calls. Fold. I fold. I fold. Flop. Добре, на мен не ми се падат никакви карти. Какво мога да направя аз по този въпрос? The gentleman calls. The gentleman calls. River. Аз останах със той, което имам. Айде. Айде. Man, I'm good. И осми да съм си ми тая. Като гледам, аз имам толкова с пари, тейчи. Айде, мейко. Big blind is $20. Те, това е друг вид покер, нарича се... А, да, и тук можем да си залагаме каштурките, която каштурка дава по-различно. И колкото си искаме, можем да зададем каштурки, но няма смисъл да ги задавам каштурките си, защото не ми се печелят наново. Кога правим се? А, да, как? Wow, I'm shaking. А така, тук поне се вдига залога по-хубаво. Fold. Ти, знам, ще се откажеш, ти не може да играеш. А, къв чек, бе, батко. Fold. Turn. Чек. Искам да ги излъжа сега, не ми...
пречи нищо. Айде, 69. The gentleman calls. А, стига, бе. I read. Какво да правя? Да заложа каштурка или да се заложа всичко? Какво да правим? Не знам. Не знам. Ай, ще помогна и така. Нихи. Този ма бая парички, бе. А, останах сигурно. Оле, мамо. Оле, мамо, леле, мамо. I fold. The gentleman calls. Fold. Ай, де. Turn. Сега да ми се паднат някои хубави карти направо. Не. Ай, де. I'm the winner. The gentleman wins $70. Ето. Загубих ми още пари. Как може такова нещо, дай ми господа? Добре, че не си заложих каштурките, иначе до там щяха да са. Да, загубил съм общо 1237. Добре, и той се покача, майка му стара. Мога да разбера откъде. Welcome to the Saloon of Fort Stockton. Big blind is $8. Ще работим вече предпазливо. The gentleman calls. И няма да залагам такива големи суми. Raise. I fold. Стига де. Wow, I'm shaken. Fold. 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 I fold. Fold. Ха, благодаря. The gentleman wins $271. Трогаше си да направя това този път. I fold. Добре, нека да забързаме малко спида, защото наистина малко ще е така, така ще е по-добре, защото The gentleman calls. Като гледаме едва едва са джиджин. The gentleman calls. Check. Turn. I raise. River. I raise. The gentleman calls. Those chips are mine. Стига де. Какви са такива? Тук ще кажеш, че играят трота, бе. Как му е такова нещо? То е добре, че раздах. The gentleman calls. Ихи, то е направо да даде рейс. I fold. Така. The big blind is raised to $12. I raise. I fold. The madam calls. The flop. Check. Fold. Ah, така. Това искам да чуя. The gentleman wins $278. Кога да правим тя? Мразя да... Мразя да избирам асумата. I fold. Тази... The miss calls. Flop. Ей така малко да я... Ихи... The river. И не се отказва обаче. Player checks.
All in with $306. Тази има чифт. Сигурен съм, че има чифт. Най-добре да дам фолд. Hey, I'm doing pretty well. The missed calls. Ще да си загубя парите отново. Raise. Fold. I fold. Нати рейс. The lady calls. Fold. Ти още не нали нахлежна. А е тук колко жени има, бе? Една, две, три. Това стига, бе, бата. Turn. О, имаме валет. The madam calls. Raise. Сега една петица да имахме... All in, $289. The miss wins, $609. Имах вале, имах вале. Трябваш и ти да ми дадеш поне час. Fold. I fold. Fold. The gentleman calls. I fold. Усещам, че няма да я спечелим тая звезда в третия епизод. I fold. Raise. Аз някакво повече да залагам, той ще се откажа. Hey, I'm doing pretty well. The big blind is raised to $16. Raise. Fold. Fold, that's a lot to bet. Fold. Fold. Опи една логичка така. Fold. That's a lot. Fold. Не, трябваше да дадеш fold. Не знам, че за всеки случай. All in with $430. Сега да е. I win! Добре, стига да е. The madam calls. The gentleman calls. The gentleman calls. Страх ме. The gentleman calls. Fold. I fold. Check. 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 Turn. Check. Check. Raise. Qual a prime? All in with $26. Boom. Damn, River. Raise. This is a I raise. Нас нямам нищо. All in $194. These are real skills. Поне трима си отидоха. Аз съм трети. Добре, дами и господа. Това е за трети епизод. Ако ви е харесал, харесайте, абонирайте се. На мен тая ера хич не ми хареса. Направо хич. До следващия път.